Бъдещето на транспортните документи е дигитално. Това бъдеще вече е тук. Днес транспортната документация често е бавна и неефективна. Липсата на прозрачност и работата с хартия водят до грешки и забавения. В Европа дигитализацията вече е приоритет. Въвеждат се стандарти за електронен обмен и по-бързи административни процеси. Електронната товарителница е ключова стъпка напред. Тя позволява подписване, проследяване и достъп до информация в реално време. Нашата платформа дигитализира целия процес. Тя обединява документите, улеснява обмена и осигурява пълна проследимост. Създавате документ, подписвате го електронно и го споделяте. Всичко се проследява в реално време. Платформата предлага мобилен достъп, QR идентификация и управление на документи на едно място. Резултатът е по-бърза обработка, по-ниски разходи и по-голяма сигурност. Подходящо за превозвачи, спедитори и логистични компании от всякакъв мащаб. Това е следващата стъпка към по-ефективен и модерен транспорт. Свържете се с нас и вижте решението в действие.